Тази шматка, заклявам се, то ако го видя по квартала, то няма как да го видя, бате, защото той принципно ходи там по тъмното, излиза само да пие бира от вас сутринта, аз съм го виждал този буклук. Къде даже баба му го юрка за танал заеми 300 000 лева, ама ходинах с ножове Филип Плейн дънки. Абе брат, какво ти разправям то с направо? Изсипа не от мене, не от Гоша ми, от живота. Бате, отидох, бате, и уния насраха като ме видеха, защото се държах, бате, на место сес. Ама мъжката им стъпих се, бате, викам и му викам на то, ти ли си ебал, брате, жена ми се? И он не седи, бате, ме гледа, ама оня не може да си гледа, разбираш, и стайга пян, не знае на чии хора е пян. И все пак, бате, обаче простихна моята, защото сега изневерила ме, ама това си е нейно решение, аз какво смисъл? Тя си е самосиндикална. Изневерила ме, какво от това? Аз още си обичам, тя си има глава на раменете. Брат, тя не е за теб, тя бръмчи просто. Зарежи кучката и продължи напред. Добре, бате, сега като я видя, ще й кажа направо да не си прави ташак с мен, защото не ме познава. За какво се помислила, аз съм лут и ще я убия, ще я смачкам. Оп, чай, че тя ми звъни. Ало, кажи ме, миличко. Добре, какво да кажа? Не знам, слънце, как си, какво правиш, разкажи нещо. То някакво... Аре, какво си звън, че съм с един приятел сега? Обичам те, миличко, как да й се сърда, виж как си лафим двамцата, вайбам, бате, в смисъл готино е такова. Не, бате, куките ли дойдоха? Мале, трябва да си погледкаш, той също и тик, брат. Бате, нали къде, че ще ме падиш докато опълвам бабетонка в склада, бе, брат, ти тъп ли си, бе, брат? Тъп ли си, не са куки. Обили ни правят, бе? Не, брат, по-лошо. Некви рапъри снимат клип в магазина отново. А що с маските, бе?